Ние сме група Бащин. Искам да ви представя групата на барабаните. Зад мен е главният организатор на събитието като цяло Иван Иванов. Не е готов за тупа лупа на гласа чинийките, както им казва той. До мен е Християн Захариев, основният композитор на нашата музика, така да го наречем. С глобчика. Дясно плътно от мен е втората китара, Ясен. По-късно ще го чуем с вокални възможности. Тази година сме щастливи, така да го кажем, защото имаме и подкрепа. Нов член присъединил се наскоро, всички го познавате, може би. Или поне на тези, които им е спирал интернета. Да. Изключителна подкрепа, също ще го чуем с вокални възможности. И останах аз. Казвам се Ивайло и съм цар на нулевата струна.